На 1 ноември отпразнувахме Денят на народните будители. Кога? На 1 ноември. Какво това ноември? Ноември е месец. Е, добре. Знаете ли какво представляват будителите? Не знам, бе, брат. Здравейте, аз съм Петър и отивам да проверя, знаят ли хората кои са будителите. Какво празнуваме на 1 ноември? Ами всекой си празнува, кой какво иска. А на 1 ноември всекой какво празнува? Имат ли пари, има празнуват. Щом нямаш пари, какво ще речеш ти? Нямаш. Ако нямаме пари, не празнуваме. Не празнувам. Правим чорбица да едем и това. Не може да сета какво е. Добре, 1 ноември е ден на будителите. А, верно, че ден, да. Да. Вече знаете, да, какви хора са будителите? А той е будител ли е будилника? Той е телефон. Знаете ли какво са будители? А? Знаете ли какво са будители? Е, кои са били бегалаци. Васил Левски, знаете ли кой? Христо Ботев. Абе, кой знае кога сме го видали. Ние не помниме нищо, братко. Освен на будителите, 1 ноември е и денят на веганите. Кои са пътя, не ги познавам. Аз не ги познавам и ги търса тук из Ботевград. Веганството е хора, които не едат никога месо в живота си. За мен това е глупава работа. Стара жена съм, но обичам месото. Що да го не ям? Значи без месо не мога да живееш. Еми да, аз съм тия мап на един дюнер даже. А веганите освен месо не едат и нищо животинско. Яйца, сирене, кашкавал, нищо. Може ли без яйца? Не може, разбира се. И без мляко? Яйца едеш без мляко, може ли? Тия хора не стават за нищо. Защо да не стават за нищо? Защо обижаш хората така? Веганството е, дигаш, дара пашета ми от това е. Е, от това е. Се храна с растения или какво? Еми да, марули всеки глупости, кукичите. Добре. Като, например, тия цветя през вечерта се очаква някой да дойде да ги открие, да ги яде. Даже и не пият, да. Не пият? Да. Значи ти не си веган. Аз съм пияница. А знаеш ли какво е веган? Религия. А ти е религиозен? Аз съм интелигентен човек, културен, възпитен, милостив. Веганите лоши хора ли са? О, гадни. Що са гадни? Защото запратна тарикат кола. Просета. Веганите колят просета. Да. Вие веган ли сте? Да. Кефтето вкусно ли е? Да. Добре, приятен ден. Прасета! Всичките прасета на мезета. Вкусно ли е кефтето? Да. Добре, Тоест, ти не искаш да се убиват животни? Да. Но ядеш кефтето. Как става това? Това не е списко, бе! Добре, какво е? Чакай да го питам. Дай го виждам. Идваш ли оператора? Вие вегани ли сте? Ми, нямам сега намерение да бъда. Защо? Ми не съм просто! Добре, без агресия, моля ви! Дай да бягай на там. Не, няма да... Не ме бут... Боже го! Според мен хората трябва да се хранят с всеки един вид храна и не трябва да се лишат от месо, сирене, мляко и така нататък. Ако детето ти е веган, как би реагирал? Ми ще го набия. Ще го набием, добре. Ние във Врачеш така правим. А ви във Врачеш? Има ли вегани във Врачеш? Ако има, изчезват. Кошката тичаме ли? Коса тича. За или против веганство? Ами против. Защо против? Защото всеки човек има нужда да даде месо в този живот. Ако на Коледа си ядеш прасенце, на Великден си ядеш агънце. Това е българското, това е традицията. Вегани или не, всички ние сме българи и трябва да бъдем едни достойни будители. Как може да бъдем будители днес? Със своите постъпки, може би. Да сме интелигентни, умни. И да помагаме на хората. Ние също сме будители. До една степен родителите, защото... Ние също изграждаме нашите деца като хора. Какви постъпки трябва да направим? Добри, да помагаме на обществото да се подобрява всеки един изминал ден. Хора, които могат някакси да влияят на обществото като вас, примерно. Не е лошо, нали, да подбуждат народа, да не забравяме историята си. Васил Левски, знаете ли какво? А Иван Вазо, знаете ли какво? Добре, не знам.
не помниме нищо, братко.